Flexi Select е първият в света автоматичен повод с максимална дължина, който може да се регулира от 0 до 7 метра. Тази функция го прави технологично абсолютна иновация в цялата гама на Flexi. Желаната дължина на развиване се фиксира от регулатора на корпуса. При позиция OFF повода се развива стандартно до максимална дължина от 7 метра. Ако вие искате дължина на развиване около 2 метра, започвате от позиция OFF. Поставяте регулатора на желаната дължина и завъртате до позиция ON. Повода се развива сега до желаната дължина и работи с използване на бутоните за спиране и заключване. Ако искате да отмените зададената дължина, завъртате регулатора обратно в позиция OFF. Ръкохватката на повода може да се регулира за всяка ръка. Практичните аксесуари включват популярните Flexi Multibox и Flexi LED.